Здравейте! Започва Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. От мястото на събитието днес ще научите подробности за делото Джордж Флойд, в което полицаят предизвикал смъртта му беше признат за виновен. След минути ще ви разкажем и кои са кандидатите за канцлер на Германия. В навечерието на днешния ден на протести в подкрепа на опозиционера Навални, в Русия бяха арестувани близки негови сподвижници. Според опозицията, това е опит на властта да осуети масовите демонстрации, които са обявени за незаконни. Тази вечер и в други европейски градове ще има протести пред руските посолства, такъв се очаква и в София. Ето и другите новини от деня. Владимир Путин отправи 17-то си годишно послание към парламента. Тази година то беше посветено основно на вътрешни за страната теми. По въпросите за COVID-19 Путин изрази увереност, че до есента Русия ще е достигнала колективен имунитет и призова хората да се вакцинират. Страната има 3 одобрени руски ваксини, а до момента имунизираните са над 8 милиона души. Руският президент беше категоричен, че Москва ще отговори силно и бързо на всяка външна провокация. Според него Русия е обект на продължаващи враждебни и необосновани действия от страна на други държави. В изложбената зала Манеж Путин говори пред представители на политическия и бизнес елит, по-голямата част от тях без маски. За разлика от тях, журналистите, които желаяха да получат акредитация, трябваше да предоставят 3 отрицателни PCR теста. На този фон в Москва и други руски градове се провеждат протести в защита на Алексей Навални. Демонстрациите са забранени, има и арестувани. Привърженици на опозиционера настояват за незабавното му освобождаване. Преди 3 седмици Навални обяви гладна стачка, а здравето му сериозно се влоши. Над 200 000 са новите случаи на COVID-19 в Индия само за изминалото денонощие, с което страната стана втората най-засегната от пандемията след Съединените щати. Броят на заразените се удвои през последните 10 дни, след като бяха разрешени масовите събирания от религиозен характер, както и политическите митинги и спортните срещи. Властите съобщават, че здравната система е пред колапс. Страната има недостиг на ваксини, лекарства срещу коронавирус и кислород. Наблюдава се и бум на търговията на тези стоки на черно. Заради пика на заразата, няколко държави, сред които Великобритания и Съединените щати, забраниха пътуванията до Индия. Крачка към по-зелена Европа. Преговорни екипи от 27-те страни от Европейския съюз се споразумяха за намаляване на парниковите емисии с поне 55% до 2030 година. До решението се стигна след месеци на тежки преговори между Европейската комисия и парламент и правителствата на страните членки. За да влезе в сила обаче, споразумението трябва да бъде одобрено от правителствата и парламентите на 27-те. Британската кралица Елизабет II навърши 95. Тази година празненства и топовни салюти няма да има, тъй като кралското семейство е в траур след смъртта на принц Филип, който почина на 9 април. От Бъкингамския дворец разпространиха послание от нейно име. Кралицата благодари за пожеланията, които е получила днес, както и за подкрепата, която тя и нейното семейство са почувствали в дните на скръб. Елизабет II казва още, че са трогнати от милите думи, които са им показали колко дълбока следа е оставил принц Филип в живота на безброй много хора. Съдът в Съединените щати се произнесе по делото за смъртта на Джордж Флойд, която от миналата година насам предизвика общонационално движение за правата на цветнокожите в страната. Полицаят от Минеаполис Дерек Шовин беше признат за виновен по всички обвинения и може да получи между 12 и 40 години затвор. Президентът Байден определи решението като огромна стъпка към справедливост в Америка. С още подробности включваме сега нашият сътрудник Симеон Гаспаров. Здравейте! Разкажете ни най-напред как се развиха събитията след като беше огласено решението на съда и как беше коментирано? Здравейте! С много голямо облегчение и щастие, че най-накрая едно грешно дело, едно убийство бе наказано. Сега, точно 10 часа отне на 12 членното жури да признае бившия полицай вече Дерек Шовин за виновен в убийството на чернокожия Джордж Флойд. Реакцията бързо обиколи страната. Както казахте, самия Джо Байден каза, че това е голяма крачка към справедливостта, но
Също така вице-президентът Камала Харис добави, че все още има много да се работи в сближаване между и премахване на расовото напрежение в страната. Искам да кажа, че всичко това, което става, е наистина огромна, чувства се едно облекчение, но не и решение, защото в момента имаме проблема. Преди няколко часа се разбра, че чернокожо момиче е убито полицай в Колумбус, Охайо. Преди 10 дни друг чернокож млад човек при спиране на трафик бе застрелен от жена полицайка. Това, което следва от тук нататък, е, искам да се знае, че Дерек Шовин ще бъде, присъдата ще бъде произнесена след около 8 седмици или някъде към средата на юни. В момента обикновено за такива деяния в Миннесота дават около 10-12 години. Такава присъда в момента излежава чернокож полицай от сомалийската колония, който преди няколко години застреля бяла жена от Австралия. Но тук случай е малко по-особен, защото той е изпълнен в голямо нарушение на полицейската практика и Шовин може да отнесе около 20 години, може би над 20, но едва ли ще получи цялата присъда от 40 години, това иска да се знае. Именно полицейските практики са големия проблем тук. Разбра се, че ще бъде внесен специален закон за полицията на името на Джордж Флойд. Какво се очаква да включва той и дали ще бъде общо национален за целите Съединените щати или само на щатско ниво? То ще бъде на федерално ниво. В момента се очаква да бъде одобрен от републиканците в Сената. Той стои там, този закон. Фактически той включва три основни точки. Едната е да не се души човек с коляно, както бе убит Джордж Флойд. Другата е да се спре с расовото профилиране на тези, които биват задържани. И третото е намали този, как да се каже, тази защитна стена на полицейския имунитет. Но искам също да се знае, и ще цитирам думите на полицаят, който шеф на полицията, Чарлз Рамзи, който каза вчера, това не е процес срещу полицията в Съединените щати. Това е процес, който помага на полицията в Съединените щати да покаже, че не всички са лоши и не всички са престъпници и не всички са безотговорни като Дерек Шовин. Показваме в момента демонстрации в подкрепа на равното отношение, на липсата на дискриминация в Съединените щати. Дали този случай в крайна сметка ще доведе до обединение на американците в тази посока или напротив до по-голямо разединение, защото видяхме и негативни реакции вчера след присъдата? Аз мисля, че този случай няма да реши всички проблеми отведнъж, но е крачка в правилната посока. Крачка в правилната посока да се намери мост между различията в тази страна, защото тя е изградена в търсенето на един идеален съюз между обществото, между различните класи, между различните раси и между различните политически институции. И това е най-важното, защото даже сега, преди малко по радиото, като идвах насам да репортувам, съобщиха черни хора, излезаха и казаха, ние това нямаше да го постигнем без помощта на нашите бели братия и бели сестри, които стояха рамо до рамо с нас в търсенето на истината. Затова е много важно да се знае, че надежда има. Аз вярвам, че това ще намали напрежението във всички области в страната. И пак повторям, не е срещу полицията, а срещу лошите полицаи. Аз ви благодаря за тази информация. Ще следим случая. Благодаря. Кой ще наследи Ангела Меркел като канцлер след изборите през септември? Това е основната политическа интрига в Германия, а претендентите за поста са вече известни. Телевизия RTL излъчи проучване, според което преднина има кандидатката на Зелената партия с 28% подкрепа. Следват управляващите от консервативната коалиция с 21%. Социалдемократите събират едва 13% подкрепа. Свободните демократи 12%.
17%, а крайната десница 11%. Повече ще ни разкаже сега от Германия нашия сътрудник Капка Тодорова. Привет, Капка! Разбрахме, че Амин Лашет, кандидатът на управляващите, всъщност имаше много сериозна конкуренция за тази номинация за канцлерския пост. Дали това е причината за тази по-слаба подкрепа към него, която показват цитираните проучвания? Привет! Да, от една страна двобоят този път, кой да бъде кандидат за канцлер на Обединените консерватори, на коалицията между Баварския християн социален съюз като по-малка партия и на голямата консервативна партия Християн демократически съюз. Двете партии излъчиха свои кандидати. Председателят на християн демократите Армин Лашет и председателят на християн социалния съюз и премиер на Бавария Маркус Зьодер. Двамата така от месеци наред водиха кампания. Всеки държеше той да бъде излъчен за кандидат за канцлер, като битката помежду им всъщност се оказа, че има негативно влияние върху рейтинга на партията. И изборът в крайна сметка, направен вчера, Марко Зьодер, баварският премиер, се оттегли в полза на председателя на Християн Демократическия съюз Армин Лашет. Тази битка обаче повлия негативно на рейтинга на коалицията и дори я застраши така от сериозен разнобой, почти разпад. Но не само това е причина за срива в мнението на избирателите. Християн-демократите като водеща партия в управляващата коалиция в момента биват наказани и за всички трудности около справянето с пандемията. Може би това е така бавното вакциниране, липсата на ваксини, безкрайните локдауни. Днес в Бундестага, например, се променя закона за защита от инфекции, който ще позволи на федерално ниво да се налагат много по-строги забрани, най-вече излизане вечер, примерно между 9-10 часа и 5 сутринта. И това, разбира се, предизвиква огромно недоволство. Малкият бизнес страда вече много от продължителното затваряне. Така че всичко това допринесе християн-демократите да имат рекордно ниски стойности и все по-малка вероятност да участват в следващо правителство след изборите през септември. Да поговорим сега за Анна-Лена Байербок. Млада, 41 годишна, тя е кандидатурата на Зелената партия. Каква е причината за нейния успех, който в момента виждаме? Има ли тя реални шансове да стане канцлер? Зелената партия по принцип набира скорост от години. Тя веднъж вече участва в управление, но като по-малък партньор на социал-демократите по времето на Йошка Фишер и Шродер. После мина в опозиция и от тогава обаче се промениха много неща, особено в отношението към зелените политики, в настроенията на германците към необходимостта от спешни мерки за спиране на климатичната катастрофа. Така че Зелената партия много бавно и постепенно успя отново да спечели доверие на своя страна. Непрекъснато беше единствения победител, така и единствената партия, която непрекъснато много бавно, стъпка по стъпка, процент по процент растеше в проучванията, докато дори в някои провинции тя е вече втори мандат, мисля, печели избори в Баден-Вюртемберг. Така че успехът, т.е. този голям процент в момента е логичен. Смята се обаче, това е проучване от днес, което ти цитира. До вчера все още християн-демократите водеха в проучванията. На второ място беше Зелената партия. След избора на Армин Лашет за канцлер кандидат, за кандидат за канцлер на консерваторите, има в моментен срив и зелените излязоха напред. Така че това е в основата на успеха на Анна-Лена Байербок, е всъщност успеха на нейната партия. Тя е все още един от двамата лидери на Зелената партия,
която по традиция, както вече и социал-демократите, винаги избира дует начело от мъж и жена. Те си взеха поука от споровете сред консерваторите и не стигнаха до такива дълги предизборни кампании, в които всеки удреше другия и в крайна сметка това се отрази на рейтинга на консерваторите. Зелените много бързо взеха решение, че техният кандидат ще бъде жената в този водещ дует, именно 41-годишната Ана Лена Бербок. Тя е по-малко известна от двамата. Нейният партньор по председателство Роберт Хабек е много по-популярен в Германия, тъй като отдавна е и на екран, и на чело на зелените. Но пък сред членовете на Зелената партия Ана Лена Бербок се оказа много по-приемлива за тях и мисля, че тя спечели най-голямото одобрение, 97% за лидер на партията, когато избраха преди 2 години. Най-големият процент въобще. По принцип председателите се избират с около, когато са много одобрявани, с около 90-95%. 97% беше рекорд. Така че това е, макар и ново лице за федералната политика и за световната, тя всъщност има така е обичан политик от години. Накратко, Капка, твоята прогноза, какво ще е решаващо за кампанията в тези 5 месеца, които остават до изборите? Най-вече как ще се справи Германия с пандемията. Очаква се, както казват местните медии, да се включи на турбо по отношение на вакцинациите. От май месец вече и лекарските кабинети ще вакцинират своите пациенти. Те в момента се борят да отпадне принципа на приоритизиране, т.е. да могат да вакцинират всеки желаещ, а не първо да изчакват по възраст и болест и така да хвърлят много ваксини. Тъй като вече в Германия все пак най-възрастните, болничният персонал, хората в старчески домове са почти изцяло вакцинирани. Благодаря. Така че може да се... Благодаря ти, Капка. Времето ни свърши. Ще следим събитията в Германия. Това беше всичко за днес от нас. Разбира се, винаги можете да ни намерите в социалните мрежи и на страницата на БНТ. Останете с България в 60 минути. Довиждане!